Здравейте, хорица! Искам да ви кажа колко много съм щастлива по проста причина, че съм наказана и не съм излизала. В смисъл, това ми е първото излизане за пръв път от 4-5 дена и разбирате ли, направо съм изперкала. Дай хората ли гледа стало? В смисъл, да, какво странно има? Две момичета, не много. Знае колко облечени, как трябва, но все пак се разхождат и са тъпия квартал. Да, момичета е една камера. Отиваме, трябваше да кажеш квартала, много ще зле. Сега ще дойдат и ще ни убият. О, божичко! Ще му сложим цензура! Отиваме за чевибълита. Отиваме за маршмелоус. Така и не се научи как се казва, просто на всичко вика чъби бъни. Дай друго търка, че ме забравя да държа така. Това е... Вижте, чакайте, заснеми го. Това е моята дрога. Да, това е изключение на гаджето, което в момента е в Лондон и едва ли ще си дойде скоро. Смисъл, в близките 4 месеца Защо викаш? чакаме, защото съм свободна хора! Ами си тук ще целия квартал научи, че е сарафънка. Ама не съм много сигурна. Няма абсолютно нищо лошо, разбира се, хората трябва да се радват пролете. Птичките пеят, птичките пеят. Смисъл, няма птички, но все пак птичките има, пеят. тихо, ако Бог ти ще ги чуеш. Добре, птичките пеят, цветята цъфтят, всичко е прекрасно. Даже бабичките се радват на слънцето. Чакай, излиза. Започнаха да излизат всички хора, само разбира се, аз съм наказана. Което... Имам чувство, че целият квартал разбра, че сме излезли навънка от често. Което няма нищо лошо, хора! Ние сме навън! Така! И времето аз ще съм наказана, тя е наказана и в момента крещи супер много и в момента ухото ме заболя. Отидата крещи. Да, но все пак... Виж сега, трябваше да кажа нещо и забравих какво. Не ме интересува какво трябваше да кажеш, аз трябваше да говоря, защото съм навън. Има малки деца, минават коли. Изплаши. Няма слънце, което да грее, но все пак... Я държиш малко ти. Но все пак хора, топло е! Хора, топло е! Имам нещо по обувката. Тя сега ще се събува да усмърди въздуха тука. Той е чист въздух. Те хора, мамата си топло е! Разбирате ли смисъл? Аз съм само по свичера и по тениска и е топло! Е така, весело е, а тя ме дразни! Разбирате ли колко много съм щастлива, че съм навън? Ехо! Хора, имам една много важна молба за вас. Яжте вафли! Да, морени. Яжте вафли морени. Отдолу в линка ще сложа моя фейсбук и там ще ми пращате кодовете, за да мога да замина за Лондон. Замислете се, добра кауза е. Все пак аз говоря нещо супер сериозно. А тя ми... Има вече деца тук. Значи, принцип, Това деца